И така, уважаеми зрители, както ви казахме и преди малко, започваме един много важен разговор в студиото. Той всъщност е продължение, защото сме го поставили вече неведнъж. Тема здравеопазване и за това, което дълго време пациентски организации искат и настояват. До някъде имаше пробив. Какво се случва към днешна дата? Говорим за биомаркерите, биомаркерните изследвания. Тук са Боряна Ботева, председател на Сдружение за развитие на българското здравеопазване, и доктор Антоанета Тончева, микробиолог и генетик. Също важен човек, който да ни разкаже за нещата от научната гледна точка. Здравейте! Добро утро! Сега, да започнем с това. Защо биомаркерите и за кого биомаркерите са толкова важни като изследвания? Да започнем. Да, може би е редно. Биомаркери, първо да дам дефиниция какво представляват. В контекста, в който ние го разискваме, това е наличието на някакъв генетичен дефект в ДНК на туморните клетки. Съвременните технологични възможности са довели до това, че науката и медицината са се развили до степен, в която ние можем да изолираме ДНК дори от обработена вече туморна тъкан, която е фиксирана в разни разтвори, за да се запази и да не се разпадне, и е облечена, облята е в парафин. И всъщност това представлява едно туморно блокче, съвсем истинско. И виждате тъканта заобиколена от парафин. Тази твърдост на този материал позволява да се правят много финни срези и патолозите и лаборантите, които работят в такива молекулярно-патологични лаборатории, могат да изследват наличието на определени белтъци, които са в по-голямо количество, отколкото нормално в туморните клетки. В същото време молекулярните биолози и генетици като мен можем да изолираме ДНК от тази туморна тъкан, да я изследваме с специфични методи, например новогенерационното секвениране или популярно като NGS, или дори с обикновен PCR, който стана популярен по време на COVID-пандемията, и да определим, да разчетем буква по буква туморния геном и да определим какви дефекти има и за кои от тях знаем, че те водят до заболяването, както и кои от дефектите ще направят така, че дадена терапия да не бъде ефективна. Или пък обратното, да бъде ефективна. И точно това е нашата обща битка на вече повече от 19 организации, мисля, че подкрепиха отвореното ни писмо. Да, ето в това е ключа. Да има типично лечение за всеки, да се знае точно за определения човек, за дадения карцином, какво лечение е нужно, нали така? Така е, тогава, така. Това като звучи толкова логично, що за битка се води? Не е ли нормално? Ето, работа, може да каже. Да, на пръв поглед това изглежда нормално и за нас е нормално. И за нас е нормално лекари, институции да искат пациентите с рак, да го кажем така, да живеят по-дълго и по-качествено, а това може да доведе и до спестяване на средства на здравната система, тъй като няма да се харчат пари за неефективни терапии, а ще се харчат пари за конкретни терапии, които ще имат ефект. Тези пациенти след това няма да бъдат хоспитализирани или ще продължат своят живот нормално. Съответно, знаете какво следва, ще работят, ще допринасят за системата, данъчната и така нататък. Това е просто елементарно като обяснение и ние наистина не разбираме защо това не се разбира от институциите. И тъй като пробвахме всякакви варианти, говорихме с председателя на Лекарския съюз, говорихме с народните представители, писахме писма, стотици писма. Нашият представител в надзорния съвет на Касата предложи няколко пъти как точно да стане заплащането на биомаркерната диагностика. Но те ни притиснаха до стената и ето защо ние написахме това отворено писмо миналата седмица, с което призоваваме пациентският представител в надзорния съвет на Касата да не подписва рамковият договор, което за мен е скандално. Не знам дали се е случвало до момента. Но ако пациентският представител не подпише рамковия договор, това означава, че държавата абдикира от грижата към пациентите. И ние искаме да бъдем лекувани качествено. Един бърз въпрос до сега, кой заплаща за биомаркерните изследвания? До момента различни фармацевтични компании, които произвеждат така наречените таргетни или прицелни терапии, имунотерапиите за определени мутации в дадения вид тумор, поемаха на част от пациентите разноските в различни генетични лаборатории. Как на част от пациентите? Или самите пациенти? Така, това е, което фармацевтичните фирми поемат. Въпросът е пациентите да стигнат до дадените лаборатории, да бъдат насочени от техните лекари. Ако техните лекари знаят, например, ако хирурзите знаят. Все пак България не е само София, има хора извън София и не всички медицински специалисти са запознати с това. А в по-голямата си част, може би в 80% от случаите, даже повече, пациентите заплащат сами за такива изследвания. Понякога човек защото не знаят, че може да бъдат поети от фармацевтични компании, така ли? Това е едно. И второ, защото не за всеки вид рак се поемат такъв тип изследвания от самите фармацевтични фирми. А това е много важно и с оглед на някои чести видове ракови заболявания, които обаче имат много редки мутации. И заради съществуващите ограничения в това какво здравната каса заплаща. Те се водят от това. Докато сме на тема финансиране, да, съжалявам за клиширания вече до болко изтъркан въпрос, но за много подобни казуси често стоят различни лобита и тяхната борба. Тук има ли нещо подобно?
Не мисля, че има нищо подобно. В крайна сметка, съвременната персонализирана медицина е тясно свързана с медицинската онкология. Това ще ви го каже абсолютно всеки един медицински онколог в България. Това са високо квалифицирани професионалисти, които посещават научни конференции в чужбина, изнасят научни доклади. Да, тук въпрос обаче кой да плаща, защото ние сме говорили с Българския лекарски съюз по тази тема. Идеята е, че след като държавата така че плаща тези неевтини лекарства, така да ги кажем, фармацевтичните компании имат интерес да се провеждат тези биомаркерни изследвания. Това е абсурдно твърдение, защото България е единствената държава в Европейския съюз, където биомаркерите не се заплащат с публични средства. И фармацевтични компании, ако заплащат, те не са благотворителни дружества. Нали разбирате, надявам се и зрителите да разбират, че ако това се случва, то е защото централите на тези фармацевтични компании имат добрата воля това да се случва. Само че това няма да се случва до безкрай. То не е само в сферата на биомаркерната диагностика в България, за съжаление. То е в сферата на много други заболявания, но абсурдно е. Аз дори не мога... Не знам. А вие какво обяснение получавате от тях? Български лекарски съюз казват, това е дистрибутивна дейност, това не е диагностична дейност, не ни занимавайте, оправяйте се, има кой да плати дадени изследвания фармацевтичните компании, нас не ни интересува, няма пари и така нататък. Обаче бяха заделени 5 милиона лева тази година. За първ път, точно така, за първ път, които няма да може да се изразходят. И те са гласувани в бюджета. Да, обаче така беше направено всичко, че биомаркерната диагностика да бъде заплащана не по начина, по който, например, за рак на гърдата, за един от маркерите HER2, вече има изграден път. Има амбулаторна процедура, по която се заплаща. Обаче за другите солидни тумори това не беше прието като принцип. Защо? Каква е разликата между HER2 и между останалите? Беше прието от кого, извинявайте? От Лекарския съюз, от Здравната каса. Това не беше прието като принцип. И нещата бяха разделени. Трудът на лекарите от едната страна, самите изследвания, тестове, китове от другата страна като медицински изделия. Това е някакъв абсурд. Това е решение, което е прах в очите и то е неработещо. И всички знаят, че е неработещо. И в крайна сметка до пациентите няма да достигнат тези 5 милиона и пациентите ще си заплащат. Това е много важно, което казвате, защото всъщност колко трябва да бъде бюджета по принцип, за да обхване всички, които имат нужда от биомаркери? Повече. По предварителни проучвания за трите най-чести видове рак на гърдата, на дебелото черво и белодробния карцином, ставаше дума за нещо от типа на 15-20 до 25 милиона лева максимум, при положение, че над 1 милиард лева струват онкологичните лекарства. Ако ми позволите да допълня в контекста същия, това, което госпожа Ботева каза. Молекулярната диагностика на туморите е диагностична дейност. Тя се работи от високо квалифицирани специалисти, включително не лекарски персонал. Говоря за молекулярните биолози, които не са лекари, молекулярни генетици и за лаборантите. Преди това туморно блокче да бъде подложено на редица процеси по изолиране на ДНК, които траят часове наред, има други реактиви, които са необходими. Някой трябва да устойности тези реактиви, някой трябва да устойности труда на хората. След това, когато имаме готова ДНК молекула и я пуснем в съответната платформа за разчитане на генома, която работи с определени реактиви също, този процес трае известно време. След това излизат едни сурови данни. Биоинформатици или молекулярни биолози с биоинформатика като допълнителен профил правят анализ на тези данни, за да излезе накрая пред пациента и лекуващите го специалисти лист хартия или няколко листа хартия всъщност, които казват в този тумор на този пациент има тази и тази мутация, нещо повече. Това позволява, ако няма подходяща терапия за дадения пациент в България, но има такава в чужбина или има клинично проучване, по което той може да се включи, да му се даде възможност той да участва, а не медицинските специалисти да кажат: съжаляваме, Иване, ние направихме всичко възможно и нямаме с какво да те лекуваме. Това е много важно отношение, за което отново благодаря. Просто винаги за каквото да говорим, за съжаление в здравеопазването става дума за пари. 5 милиона срещу казвате 15. Как бяха определени тези 5 милиона за тази година? Честно казано, не знам как бяха определени. От наша страна ние бяхме съгласни и на 5 милиона, само да се стартира това. Да са целево разпределени. Въпросът е обаче, че механизма, по който това беше решено да се случва, той не е работещ и всички знаят, че не е работещ. Тоест тия 5 милиона остават в бюджета, ние не знаем къде ще отидат, но няма да отидат. Заради това питахме за лобите. Защото като 5 милиона срещу 1 милиард. За лекарствата. Знаете ли, тези 5 милиона са сложени в графата за медицинско изделие. Той е за диагностичен тест, както и госпожа Ботева каза. Но това не е бърз тест за диагностика на COVID или на инфлуенца. Това е една кутия с малки шишенца вътре и с набор от реактиви. Но тя не е достатъчна, за да дадем ние крайния резултат на пациента. Госпожа Ботева, какво предстои тогава от тук нататък? Както казах, представителят ни в надзора, адвокат Величкова, няма да подпише от страна на пациентите рамковия договор. Разбира се, тя е част от надзорния съвет. Това няма да спре подписването на рамковия договор като цяло, но това е нашият начин ние да кажем, че не сме съгласни и да покажем на Български лекарски съюз, Националната здравноосигурителна каса, че няма да спрем до тук. Защото
съгласете се, че има и дискриминация, тъй като за част от пациентите в момента, както казахме за рак на гърдата, HER2, нещата са по правилния ред направени. А за другите пациенти, те с какво са по-малко? Ами не са. И никой не е застрахован, че утре няма да е на това място. Да, точно така. Във всяко българско семейство почти има онкопациент. Ако ми позволите едно изречение, точно така, ако си вземете направление от личния лекар за някакви кръвни изследвания, вие отивате в дадената лаборатория, включително частна, казвате направлението, заплащате 5 лева за манипулацията и оттам насетне Здравна каса заплаща за диагностична дейност на тази лаборатория. Не организира обществени поръчки за доставка на реактиви, на която идея от тези лаборатории. По абсолютно същия начин трябва да се осъществява молекулярната диагностика на тумори. Много ви благодарим. Тема с продължение, която и с вас ще следим, разбира се, както и до сега, защото просто всички трябва да си мислим за пациентите и за това, кое е за тях редно или нередно. Да, при ограничен бюджет, но трябва да бъдат разпределени средствата правилно. Благодарим ви за Благодарим ви. разговора. Сега, Благодарим ви. обратно към темата с